Здравейте, днес ще ви покажа една манджа, която аз много харесвам и приготвям през лятото и пролетта. Може да прилича малко на винен кебаб, ама не е. Правя с домати, те придават по-лек и свеж вкус на храната. Не е толкова тежко с доматеното пюре, въпреки че слагам съвсем малко от него. Ще видите по-нататък във видеото. В описанието ще сложа рецептата. Много вкусно стана. Вие може, след като приготвите отделно ориза, да го сложите при месото и така да объркате двете неща. Приятно гледане!